Кои са 5 най-големи грешки, които допускат лашмейкърите, които сега започват да се занимават с мигли? За мен лично най-голямата възможна грешка е да се правят слепвания между естествените и изкуствените мигли. Или когато поставяме косъм по косъм или снопче, да го поставяме върху няколко естествени мигли. Излишно е да ви казвам, че всяка естествена мигла има собствен цикъл на растеж. Именно поради тази причина, ако миглите се поставят по този начин, поставянето на мигли е изключително увреждащо за естествените мигли. Именно за това и тази грешка поставям на първо място. Втората грешка, която допускат лажмейкърите, е да си мислят, че да работиш добре е достатъчно. За съжаление, да работиш добре отдавна не е достатъчно. В днешно време ние отделяме изключително голямо време да поддържаме Инстаграма си и другите си социални медии, така че да можем да представим работата си по най-добрия възможен начин. Грешка номер 3 е, ако имате други технически несъвършенства в работата ви. Например, отстоянието от клепача не е равно навсякъде или не дай си Боже да забивате изкуствените мигли в клепача на клиента. Това ще създава изключително голям дискомфорт за него. На четвърто място поставям незнанието как правилно трябва да се дезинфекцират инструментите и неспазването на елементарни санитарни изисквания. Например, всички чаршафи да бъдат еднократни, всички еднократни консумативи да бъдат еднократни и така нататък. Това е изключително сериозно и смятам, че има място в тези 5 основни грешки. И на последно място поставям неспазването незапълването на всички естествени мигли. Това действително е грешка и между поддръжките миглите на клиента изглеждат по-зле. Но ако трябва да ги сравняваме с другите възможни грешки, които може да допуснете, това е може би най-малко така проблематичната по отношение на клиента. Защото миглите между поддръжките няма да изглеждат по най-добрия възможен начин, но пък и няма да навредите на клиента. Докато всички останали неща, които казах, има реална възможност да навредите на клиента.